Този Хелоуин съм се вдъхновила да си дълбая тикви, затова съм дошла в Kaufland, за да си харесвам най-перфектната. Това е първата тиква, която съм си харесала и много се надявам да има подобна. Мисля, че тази ще ми свърши перфектна работа. Сега търся такава малка сладка тиква, надявам се да намеря. Ето тази е толкова подходяща, нямам търпение да си я издълбая и да си я сложа на бюрото в нас. Много ми се иска да имам и ето такава продълговата и мисля, че видях точно къде има. Ела. Ето я. Това е избраната, нямам търпение, ще стане невероятна. На последно място искам ето такава оранжева класическа тиква, така че хайде да видим какво ще ми предложи Kaufland. Ох, има доста и не съм сигурна коя да си избера. По принцип тази е много симпатична, даже са и направили личице. А вие ще си издълбаете ли тиква този Хелоуин? Напишете ми долу в коментарите.